краката ми в Гучи. Матката до мен искала нещо яко да се случи. Даже ми каза, че можела да ми го смучи. Аз съм на трака, започвам пак атака в мрака. Двата път плака и калашника. Знам как да омая, викай ми омайника. Сутрин пия 3 в 1, а ти си правиш чайника и бати смешника. Римата ми те застреля като с мотика. Само да набарам я критам и ставам като Реал Мадрид. Като Лео Меси съм велик с микрофона, като Диего Марадона ще избягам маратона.